Тук произвеждаме нашите продукти. Прах за пране и прах за съдомиялна. Елате да ви покажем. Но първо, като производител в момента даваме до 26% отстъпка на нашия уебсайт. Така че можеш да пробваш български почистващи продукти на по-ниска цена. Това е склада с суровините. Знаете, че много внимателно подбираме какво слагаме вътре и какво не. Премахнахме всичко, което е излишно агресивно и оставихме само това, което работи. Тук пакетираме. Една такава опаковка от 500 грама стига за цели 50 употреби, защото продуктът ни е супер концентрат. Премахнахме всички пълнители и нашите клиенти плащат за ефективност, а не за пълнител. От тук, от тези стълби, продуктите на Nuance тръгват към вашите домове. Да, в България се произвеждат и такива продукти. Модерни и високо ефективни. Пробвайте ги на нашия уебсайт с до 26% отстъпка, а скоро и по магазините.